Здравейте! Казвам се Латинка Христова и съм палеонтолог в Националния природонаучен музей при БАН. В тази лекция ще разкажа за някои от методите, които ние учените прилагаме, за да разберем какъв е бил животът на Земята в миналите геоложки епохи. Когато сте гледали по телевизията научно-популярни програми, а и реконструкции на природата на минали геоложки епохи, като например тази красива реконструкция на Велизар Симеоновски, сигурно сте си задавали въпроса: как пък разбраха, че е било така? Често сравняват геоложките пластове с летопис, която съдържа в отделните си страници разкази за отдавна отминали времена. Но не е лесно да се прочитат тези страници, защото голяма част от тях са унищожени или пък са потънали надълбоко под покриващите ги по-млади седиментни скали. Често ни е трудно да изтълкуваме някои от буквите в тази летопис, особено когато става въпрос за седименти и фосили, отдалечени на милиони или дори милиарди години от настоящето. Трябва време, за да научим този, така да го наречем, диалект. Понякога с натрупване на познанията и разработването на нови методи на изследване ние променяме интерпретирането на вече прочетена част от историята. Едва ли някога ще можем да дадем отговори на всички въпроси, които ние се задаваме или ни задават. Това е един непрекъснат процес на обогатяване на методите и на знанията, на задаване на нови въпроси, търсене на отговорите им. Но пък това е интересното на науката, непрекъснато се развива. Днес ще ви разкажа за изследванията, свързани с едно направление в палеонтологията – палеоекологията. Разказът ще е много кратък, по темите може да се говори с часове. Също така, в много от примерите, които ще давам, ще обърна повече внимание на изследване на бозайниците, защото работя с тях и познавам най-добре методите на тяхното изследване. Палеоекологията е едно от направленията в палеонтологията, което ни носи информация за миналия за живот и средата на обитание. Неговото разнообразие. Както ще учите в часовете по биология, а може би някои от вас вече и са минали тези уроци, екологията изучава взаимоотношенията между организмите и средата, която обитават. Изучава структурата на организмовите съобщества. Палеоекологията се занимава със същите проблеми, но за организмите от геоложкото минало. Чрез откритите в различни седиментни скали организмови останки, палеонтолозите се опитват да възкресят света такъв, какъвто е бил преди милиони години. И един от начините да разберем животните и растенията от миналото е да ги сравним с техните наследници или родственици от нашето време. Знайки как са устроени и функционират те, можем да приложим тази информация да реконструираме и начина на живот на измрелите форми. Това е така нареченият метод или принцип на актуализма. Той е развит пред 19 век от Чарлз Лайл. Накратко този принцип гласи: познанието на настоящето е ключ за разбиране на миналото. А от гледна точка на нашето време може да добавим и, че това е ключ към разбиране на бъдещето. Но този подход винаги се прилага с внимание, защото има и много изключения от правилото. Всички знаем, че съвременните хоботни, азиатските и африканските слонове, обитават топлите райони на Земята. В миналото обаче имало и техни роднини, като този мамут, които са обитавали дори най-северните части на Евразия или Северна Америка, където климатът по време на ледниковия период е бил доста суров. Такива примери може да срещнем и в света на растенията. Съвременните сагови растения, някои им казват сагови палми, това са вечно зелени голосемени, на пръв поглед само приличат на палми. Те днес обитават тропичните райони на планетата, но фосилни растения, родствени на тази група, са намирани и отвъд полярния кръг. Както знаем, в полярните области през част от годината слънцето не изгрява, а и светлината е недостатъчна, за да се поддържа живота на растенията. Тези роднини на саговите са се справили с продължителната тъмнина през зимата, като са станали листопадни. Друг широко прилаган метод на изследване е морфофункционалния метод, и той следва връзката между формата на даден организъм или негов орган и функцията му. Организмите са продукт на еволюционната им история и на адаптацията им към определена среда, и затова по начина, по който те изглеждат и какви особености на тялото имат, може да се получи и информация за средата. Също така, организми, които се развиват в една и съща среда, дори да не са родствени, често пъти имат сходни мъжевити и морфология, като това се нарича конвергенция. Реконструкцията на миналият живот на Земята минава през две стъпки. Първото е таксономичното определяне на фосила или фосилите. Това означава определяне на
неговия вид, род или семейство, и втората стъпка е разкриване начинът му на живот. Определяне на това към какъв таксон принадлежи даден фосил не винаги е лесно, тъй като в фосилно състояние от личната запазеност на организмите е голямо изключение. В огромна част от случаите учените разполагат с частично запазен скелет или черупка или растителни фрагменти. Втората стъпка, както споменах, е разкриване начина на живот. Начинът на живот обхваща дейности като хранене, придвижване, особеностите в размножаването, грижа за потомството, средства за защита, нападение, как организмите са адаптирани към сезонни явления и така нататък. Но както видяхме в примерите по-горе, не винаги е лесно да се извлече тази информация. По принцип, когато се изследва едно палеонтологично находище, всяка една находка от микрофосилите до огромните кости на динозаврите носи важна информация за обстановката, която са живели организмите и процесът на фосилизация, през който те са преминали. Затова по принцип палеонтологичните изследвания на едно находище, палеоекологичните изследвания в частност, са мултидисциплинарни и включват специалисти от различни научни направления. Както споменах по-горе, за да се реконструира начин на живот на отделните организми, е важно да се знае какво място вземат в хранителната верига. Хранителните или трофичните връзки са основни в живота на организмите. Зависимо от начина на хранене, те се разделят на няколко групи – продуценти, консументи и редуценти. Продуцентите, тук може да видите пример на фосилни представители на продуцентите, това са организми, които самостоятелно произвеждат органичните вещества, с които се хранят чрез процесите на фотосинтеза или хемосинтеза. Наричат се още автотрофни организми. Към тази група се отнасят цианобионти, бактерии и различни микроорганизми, както и растенията. В тази група попадат едни от най-древните организми, съществували на Земята още от самото начало на появата на живота. Тук виждаме куколитов урит, строматолит и скала, която е изградена от живота и развитието на микроскопични синьо-зелени бактерии, както и различни останки от така наречените висши растения. Фосилите на растенията са лесно отличими и всеки ще ги познае, защото представителите на всички техни групи все още са сред нас. Втората група организми, това са тези, които консумират органичните вещества, създадени от продуцентите, като те се дават на консументи от първи или от втори вид, като от първи вид са тези, които се хранят с растения. Това са различните видове растителноядни. Гръбначни, това са и много безгръбначни, които се хранят с планктон или с растения. Тревопасните гръбначни, както споменах, аз съм специалист основно по тази група и затова ще говоря най-много за тях. Тревопасните гръбначни обикновено имат приспособление за хранене с такъв тип храна. Това са игловидни или лопатовидни зъби, подходящи за късане на листа и клонки. Някои динозаври, бозайниците, имат кътни зъби, които са подредени по такъв начин, че доформят плоска дъвкателна повърхност, с която да се раздробява и стрива храната. Консументите от втори порядък, това са хищните животни. Те също имат някои особености. Към хищниците отново могат да принадлежат всякакви групи микроорганизми, от едноклетъчни, през безгръбначни насекоми, октоподи, различни морски охлюви и семени през гръбначните, риби, земноводни, влечуги и бозайници. Гръбначните от тази група също имат особености в строежа, които веднага издават начина ми на хранене. Това е наличието на режещи и ножовидни зъби, подходящи за разкъсване на месо, както и някои от тях имат и добре развити кучешки зъби за задържане на плячката. В находищата рядко се запазват цели скелети на гръбначни, но пък зъбите са едни от най-здравите структури на скелета. Затова най-често разполагаме с тях. Но да се прави извод за начина на хранене на дадено животно, винаги трябва да се взимат под внимание повече белези, отколкото само един вид зъби. Например, развити кучешки зъби имат и някои тревопасни, както този, по-точно растителноядни, трябва да се каже, дицинодонти. И както са някои примитивни еленообразни, тук в случая виждате реконструкция на дуркатериум,
Но в наши дни с много хубави кучешки зъби са мунджаците, които обитават Юго-Източна Азия. Дори да имат добре развити кучешки зъби, като погледнете зъбите, които следват след тях кътниците и видите, че те са пригодени за разтриване и смачкане на растителност, определено, значи не говорим за хищници. И една любопитна подробност. Дуркатериумът по време на късни миоцен обитавал и територията на България. И в едно наше находище е открита най-добре запазната долна челюст на такова животно в целия свят. По принцип, както споменах, зъбите са най-здравите части от скелета и най-добре се запазват кътните зъби. В случая обаче долната челюст, на която имаме от струмяни, има запазена и ростралната част, т.е. където се намират вече и самите ръсти на животното. Другата група, това са редуцентите. Това са организми, хранещи се с мъртви органични останки, като ги разлагат или превръщат в неорганични съединения. Към тази група се отнасят бактерии, различни безгръбначни, гъбите. Понякога трудно се поставя границата между тях и консументите и трудно се запазва в фосилно състояние, но интересен пример за такава гъба, запазена в фосилно състояние, е късно-девонският прототаксис, който на височина е достигал 7-8 метра. Освен строфичните връзки, отношенията между организмите имат и друг характер. Това са отношенията на симбиоза, която може да бъде мутуализъм, т.е. взаимна изгода за двата организма, или коменсиализъм и паразитизъм. Продължителното съжителство на между двата организма, които имат тесни връзки, могат да доведат до такава зависимост между тях, че изчезването на единия вид да доведе до изчезване на другия. В наши дни такива взаимоотношения се забелязват много лесно. Например, примерът с растението юка и един молец, който се храни с нейния прашец, но същевременно я опрашва. Много добре известен пример. Това е симбиозата между рифообразуващите корали и група едноклетъчни водорасли, наречени зооксантели. Ето тук има пример на такъв рифообразуващ корал. Коралите са мешести организми с полепи, които могат да улавят планктон с пипалата си. Те са въоръжени с копривни клетки, като медузите. Но въпреки всичко, те получават повечето от хранителните си вещества чрез симбиозата с едноклетъчните водорасли. Друг случай на симбиоза, това е широко разпространената в наши дни връзка между дървесни видове или други растения с различни видове гъби, които им подпомагат усвояването на веществата от почвата. Такива взаимоотношения има запазни още от времето на карбона, като това растение Астероксилон. В пререза на неговите стъбла и корени се откриват развити микроскопични гъби. Един от най-ранните случаи на коменсализъм на неподвижно животно към подвижен гостоприемник е запечатан в скалите на известното с перфектно запазената си фауна находище Бърджис. Възрастта му е камбри, изчислена на около 508 милиона години. Ето го този пример. Тук се вижда отлично запазният фосил на примитивно мекотело, чието тяло е покрито с миниатюрни варовикови люспи за защита. На една от тях има прикрепен и мъничък брахиопод. На люспата на мекотелото няма следи от разтваряне или някакви други повреди и затова се предполага, че брахиопода просто го използва като субстрат да се закрепи и като средство за придвижване и защита. Вероятно, подобни са били взаимоотношенията и на тези два вида червеи, тъй като малките са закрепени с задната част на тялото за по-големи, а устата им е насочена страни. Затова се предполага, че те не са се хранили с телесните течности на големия черви, но просто са го използвали като средство за прикрепване и за придвижване. Много често в фосилни корали са намирани вътре, вместени в тях жилища на различни организми, както в случая това са отворите на една кухина, в която е живяла мида, или за място за прикрепване на други организми, като морски червеи. По-трудно се разбира кога има взаимоотношение на паразитизъм в фосилно състояние, тъй като в наши дни повечето паразити, знаете, са с много меки тела и
трудно се запазват в фосилно състояние, но пък ето един кърлеж имал нещастието да попадне в растителна смола, която го е запазила до наши дни. В някои черупчести, както в този фрагмент от мида от времето на динозаврите, пък се остане в следи от къщичките на други паразити. Тук един си е направил къща под формата на игло. Днес животните и растенията обитават почти цялата земна повърхност, като местопитанията могат да се разделят основно на две групи, такива в морска среда и в сухоземна среда. Животните от различните групи, които обитават една и съща среда, както казах преди малко, често придобиват сходни белези. И този процес нарича конвергенция, като такова сходство се наблюдава и във водна, и във въздушна среда. Морската среда, тук една схематична илюстрация на нея, обхваща около 71% от земната повърхност. Тя е била основната среда за обитание през по-голямата част от земната история. Животът на сушата се осмелил да излезе едва преди около 500 милиона години и все още морската среда е с най-разнообразен систематичен състав на организмите, които обитават. Водните басейни са с много различни размери, имат различна морфология на дъното, някои имат и много силни течения, имат различна соленост, но в тях обитаемите зони са поделени основно на две. Морското дъно, то се нарича още и бентал, и водното пространство над него, пелагиал. По отношение на тези две зони, организмите грубо се делят на дънни, бентосни. Те са няколко групи, ще видим след малко кои са. И на пелагиални или пелагични организми. И така да разгледаме по-подробно бентосните организми, наричани още бентос. Те са няколко групи. Тези, които живеят на повърхността дъното, се наричат епифауна. Тези, които си пробиват къщи вътре в субстрат или в скалите, се наричат инфауна. Та епифауната, животните, които се отнасят към тази група, могат да бъдат прикрепени, фиксирани за постоянно на едно и също място, но могат и да бъдат подвижни. И тук ще разгледаме прикрепените организми от епифауната. Към тази група принадлежат различни видове водорасли, морски гъби, корали, брилзои, някои черви, бодлокожи, много миди са постоянно прикрепени към субстрата, както и изчезнали групи като ахиоциатите и така наречените хипоритиди. Ето тук един представител. Това са група мезозойски миди. Придънните организми имат цилиндрична или конична форма, някои са с неправилни. Един пример за конвергенция. Тук виждате морски гъби. Това е изчезнала група морски прикрепени организми, археоциатите. А тук виждате единичен корал. Те всичките са филтратори и обитават морската среда на дъното, фиксиране си, и затова общо взето имат и сходен външен вид. Такъв вид има и мидата от групата на родистите, хипоридите. Както виждате, тя прилича много на коралът. Тези меди по време на мезозоя са образували и огромни рифоподобни структури, като в някои случаи даже се измествали от тази си дейност като рифообразуващи и коралите. Мидите от тази група, освен прикрепени, могат да лежат свободно на повърхността, могат да бъдат и като кора разстелени на субстрата и да минем към свободно лежащите организми. Тези, които лежат са свободно лежащи над тинестото дъно, са развили различни приспособения да се задържат на повърхността на тинята. При тях се наблюдава редукция на плътността на черупката, развитие на криловидни структури, както е в случая с този охлюв или мидата, тук и тук. Развитие на различни шипове, както при този брахиопод, като по този начин се увеличава площта им, и това им помага да не затъват. Това е така наречената стратегия айсберг или снегоход. Както знаете, снегоходките увеличават площта на стъпалото на човека и това му позволява да се придвижва през снега без да затъва. На същия принцип и тези животни са се адаптирали към живот върху мек субстрат.
Някои от дънните организми пък, за да бъдат фиксирани на едно място и да не се превъртат от теченията и вълните, те имат много по-тежки черупки. И тук виждате сравнително сходна форма при различни групи миди, като грифеята и дицераса, той от групата на хипоретидите, за които говорих преди малко. И тук един огромен брахиопод. Свободно лежащи на повърхността са били и някои видове корали, като те имат асиметрична форма и са огънати по такъв начин, че чашката, в която обитавал полипа, да бъде насочена нагоре, далеч от субстрата. Някои от дънните организми са били и подвижни, като за тях е характерна основно двустранна симетрия. Имат гръбни коремна страна, преден, заден край. И това са различни черви, миди, охлюви, бодлокожи. В тази група влизат и гръбначните животни. Тук, като пример към подвижния бентос, съм дала и мидата пектен. Тези миди могат с помощта на затваряне и отваряне на двете си черупки се придвижват далече от заплаха или от хищници. Гръбначните, които обитават морското дъно, виждате, че имат един много характерен белек. Тяхната форма е плоска, а очите са разположени на гръбната страна, която им позволява, лежейки на дъното или зарити леко в обстрата, да имат видимост какво става на тях, да се пазят от хищници или да си демнат плячката. Инфауната е представена от организми, които се зариват или в мек субстрат, или пък пробиват дупки в твърд субстрат, като тези миди. Освен мидите, към инфауната попадат и някои представители на мешестите, като някои видове анемони, други мекотели, черви, ръкообразни и някои риби, като тези съвременни змиорки, които прекарат по-голяма част от живота си, скрити в техните дупки. Следващата група организми в морската среда, това са тези, които обитават пелагиала. Те могат да бъдат разделени в зависимост от начина си на придвижване на две групи. Планктоните организми са тези, които се носят свободно във водата без да полагат усилия. Тяхното относително тегло е като това на водата или по-малко. При някои имат приспособления за така ограничено движение. Например, медузите могат чрез пулсиращи движения на мантията да се придвижват, но огромна част от тях са микроскопични. Тук виждате примери на коколитофориди, на планктони фораминифери. Нектона, това са всичките тези животни, които могат да се придвижват с активни движения, но са неспособни да плават без допълнителни усилия. В тази група попадат основно гръбначните животни, първично водни, като различните безчелюстни и челюстни риби, или главоноги, в случая един представител на измрелите амонити. Гръбначните, обитаващи водите над дъното, имат сходна форма, много различна от тези, живеещи на дъното. Както виждате, те всичките имат обтекаема торпедовидна форма с добре развит опашен плавник, гръдни плавници, които стабилизират движението във водата, и очите са разположени отстрани на главата. Такава форма имат различни представители на гръбначните, като се почне от някои безчелюстни, пред тук тези трима представители на така наречените панцерни риби, през костните риби, които са може би най-разпространената група в наши дни, като делфините или измерлите морски влечуги, като този ихтиозавър. Други сравнително модерни методи на изследване и на получаване на информация за околната среда, това са изотопните. С тези методи, чрез изследване съотношението на изотопите на кислорода в веществото на черупките, може да се установят палеотемпературите от древните морета. За такива изследвания се използват всички видове твърди скелетни елементи на различните животински групи, едноклетъчни мешести, като коралите, мекотели, като мидите, амонитите, на гръбначни. Тук на тази графика може да видите реконструкция на древните палеотемператури, извлечена точно от такива организми, както и от изследване на много фини морски утайки. Важна особеност на черупките, на мидите и на начина, по който нарастват коралите, е образуването на линии на нарастване, които свидетелстват за неравномерности на условията на средата, в която са живели тези организми. Такива неравномерности обикновено са с периодичен характер
и са свързани с приливно-отливните цикли, лунните цикли, смяната и на сезоните. Събитията се разшифроват от миналото с детайлно проучване на черупките, включително и микроструктурата й. Ето тук един резултат от такова проучване. Точно чрез изследване на такива линии на нарастване е изчислено каква е била продължителността на деня в различните епохи. По време на Девона годината била с горе-долу 400 дни и продължителността на деня е била 22 часа. Континенталната среда обхваща 29% от земната повърхност и има някои особености, които отличават от морската. Тя е подложена на слънчева радиация в много по-голяма степен от морската. Характерни са резки колебания на температурата, на водата, на влажността, на силата на вятъра. Първи преди около 500 милиона години на сушата са се заселили растенията, които са били последвани от различни гръбначни и безгръбначни животни. Местообитанията на сушата включват освен земната повърхност и част от въздушното пространство. Те са не по-малко разнообразни от морските. Като начин на живот организмите на сушата могат да бъдат поделени на подвижни и неподвижни. Неподвижни са растенията и гъбите, които може да ги разгледаме като налог на прикрепения бентос. Подвижните, някои са налог на подвижния бентос, други на инфауната. Във въздушната среда има обаче една голяма разлика. Тя е само временна среда на обитание. Като някои от животните там могат да бъдат разглеждани като аналози на нектонните организми, това са летящите гръбначни и насекомите, а пък други на планктонните, различните носени от вятъра семена, спори и полен. На сушата също се наблюдава конвергенция между различни групи животни, обитаващи сходна среда и имащи сходен начин на живот. Такава конвергенция се наблюдава при развитието на крила. Тук виждате птерозавър, прилеп и птица. Тези три групи гръбначни не са родствени, но тъй като са развили способността за полет и при тях резултат един, те са развили крила на предните си крайници. Такава аналогия се наблюдава и в сходния външен вид на някои торбести и плацентни бозайници, въпреки че са много-много далечни братовчеди. Когато обитават сходна среда, имат сходен начин на живот, те си приличат много. Тук виждате, например, скелета на лисица и на измрелия по наша вина торбез вълк тилацина. Както виждате, те са на леко построени хищници с челюсти, приспособени за сграбчване и разкъсване на плячката. Но не са само те. Такива аналоги могат да се направят и между съблезъбите котки, разпространени в северното полукълбо, като Махайродуса или Смилодона, и разпространение в Южна Америка Тила Космилус. В имената на много торбести животни си личи ясно и с каква група от плацентните имат сходство. Има торбести плъхове, торбести мишки, торбести катерици. Както и при дънните риби, при някои гръбначни отчита и носните отвори са разположени в горната част на черепа, но в този случай не защото те живеят на дъното, а защото живеят на границата на две среди – водна и въздушна среда. И разположението на очите и носните отвори в горната част на черепа им позволява да виждат и дишат, докато са изцяло потопени във водата. Такива, например, са хипопотамите. Тук виждате един фосилен представител на това семейство. Такива са капибарите и съвременните крокодили. В миналото обаче крокодилите са били изключително разнообразна група като начин на живот. Някои са били с воден начин на живот като съвременните, други са били сухоземни. Имало и растителноядни крокодили. Ето тук има един такъв усилен представител. И ако го сравните с съвременния крокодил, ще видите, че те имат много малко общо. Като строеж на тялото с дълги стройни крайници, поставени под тялото, с очи разположени отстрани, те по-скоро приличат на съвременните хищници от типа на кучетата и котките, отколкото на съвременните крокодили. Други такива конвергентни сходства в скелета на някои гръбначни, това са широките стъпала или копита на някои групи. Те помагат на животните, които обитават райони с по-мек субстрат. Това са, например, сняг, райони с кал, пясък. Тези приспособления помагат на животните да се задържат на повърхността,
Тук виждате долните челюсти и ставните повърхности на представителите на две групи бозайници, на тревоопасните, в случая белоопа шателен, и на хищниците – вълк. Разликата в морфологията на зъбите е очевидна. При елена кътните зъби образуват една плоска повърхност, която е подходяща за дъвчене и изтриване на растителна храна, докато при вълка зъбите са трионообразно подредени, а някои от тях, особено ето този, имат режещи краища, които са използвани за разкъсването на месо. Такива разлики се виждат и в морфологията на ставната повърхност на няколко група кости. Раменна кост, бедрена кост, това е голям пищял, а това е метаподия. Метаподиите са костите, за които се захващат пръстите. Вижда се, че на костите на елена ставните повърхности имат цилиндрична форма, имат много добре развити гребени или жлебове по ставните повърхности, които позволяват движението на ставата само в една равнина, като панта на врата. И по този начин ограничават извъртането на костите и на крайника по вертикалната ос на крайника. По този начин копитните могат да развиват голяма скорост, като вероятността от изкълчване и травми по крайниците е сведена до минимум, т.е. по този начин те избягват съдбата да бъдат изядени. При вълка, въпреки че този вид също е приспособен към бяг и ловува точно по този начин, преследвайки жертвите си, се вижда, че ставните повърхности имат много по-плавен релеф и не толкова добре изразени гребени и жлебове. За разлика от главата на бедрената кост на копитните, която има цилиндрична форма, тази при вълка има сферична, така и с останалите кости са много по-слабо релефни. Всичко това позволява на вълка да има много по-голяма свобода на движенията, което помага при преследване и не само при преследване, но и при атака на жертвата от различни позиции. Освен информация от морфологията на зъбите и на морфологията на ставните повърхности, информация за начина на хранене и на придвижване ни дава също и цялостната морфология на черепа и пропорциите на самите крайници. Тук съм избрала за пример представителите на два вида хипариони. Тук е муцуната на животното, тук е лицевата част, а ето тук това са останките от орбитата, в която са били разположени очите. Хиперионите са три пръсти, много далечни братовчеди на съвременните коне, и те, за разлика от морфологията на черепа на съвременните коне, имат една особеност. На лицевата част има разположена една вдлъбнатинка, която е развита по различен начин при различните видове. Предполага се, че хиперионите, които имат добре развита вдлъбнатинка на лицевата част, са имали добре развити мускули за управление на горната устна на животното. Те обикновено имат и много дълга муцуна и ръсти, които са подредени арковидно. Т.е. тези животни най-вероятно са имали селективен начин на хранене. Те са могли с подвижните си устни да избират конкретни листа или клонки, с които да се хранят. Другата група има много по-слабо развита вдлъбнатинка, при тях муцуната е къса, а ръстите са подредени като редица отпреде. И се предполага, че тези хипариони по-скоро са се хранили ниско-долу с тревиста растителност, като тази подредба на ръстите им е позволявала с едно дърпане на главата да откъсват по-голямо количество трева. За начина и скоростта на придвижване информация ни дават пропорциите на метаподиите. Както споменах, това са тези кости, с които се свързват пръстите. При едни от видовете тези кости са много масивни. Техният страничен диаметър е много по-голям, отколкото е този напречния, предно-задния диаметър. Тези хипариони обикновено се движат с по-малка скорост в много по-затворени пространства, в смисъл в гори или в хръсталаци, вероятно с много по-мек грунт. Другите хипариони, които имат такива по-стройни и по-еднакви във всички посоки като диаметър метаподии, са обитавали по-открити пространства, затравени и с по-твърд грунт. Освен морфофункционален анализ, в последните десетилетия има разработени и други методи, чрез които разбираме с какво са се хранили животните. Един от тези методи е изотопния анализ. Тук на тази диаграма виждате представени резултата, точно такъв анализ, на група бозайници, които са изкопани по време на археологически разкопки в пещерата Магура. С червено са обозначени хищниците, които сме открили в тази пещера. Това са хиена и вълк.
И виждате, че те се разполагат в тази част на диаграмата, където са високи стойностите на съдържанието на азот. Както знаем, хищниците се хранят основно с месо, а белтечините са богати на този елемент. Другата част, това са тревопасните, които имат по-ниско съдържание на азот. Това, което може би ще изненада за някой от вас, резултатите от изотопните изследвания на намерените различни екземпляри пещерни мечки попадат точно в зоната, където попадат и резултатите на тревопасните. Тоест, въпреки, че са били много по-големи от съвременните мечки и че са изглеждали много по-страшни, те не са били хищници, напротив, те са се хранили с растителна храна. Други такива анализи, това са мезо- и микро-ОР анализа. Те са разработени в последните години, като позволяват чрез изследване начина на изтриване на зъбите в резултат от храненето с различни растения, да разберем точно каква е била диетата на копитните. При мезо-ОР анализа се изследва какъв е релефа на зъбите вследствие на изтриването, това дали е много по-дълбок, дали е по-загладен релефа и какви са очертанията на връхчетата на зъба. Докато пък при микроуера се наблюдава какви следи оставя храната. Това са различни дръскотини, штрихи и вдлъмнатинки по емайла. От изследвания на съвременни копитни се знае кой тип растителност по какъв начин влияе и изтрива зъбите и какви следи оставя по емайла. По този начин разбираме и с какво са се хранили копитните от миналото. Дали са предпочитали да късат и да пасат клон и листа, или пък са се хранили с трева. Някои са имали и смесен начин на хранене. Като времеви период, мезоера ни дава информация за храненето на животните в последните месеци от техния живот, а микроер анализа ни дава информация за това какво е било храненето в последната седмица от живота на копитното. Измежду сравнително новите методи за изследване е и палеохистологичния метод, който се прилага при всички гръбначни животни. Палеохистологията представлява изследване в много тънки прерези на строежа на костните на различните животни и тези изследвания могат да дадат информация за скоростта на метаболизма, дали животното е било ендотермно или ектотермо, колко бързо се е съзрявало от малко до възрастно животно, дали средата, която е обитавало, е имала сезонен климат, дали е страдало от някакви заболявания. Благодарение точно на този метод, колегата Владимир Николов показа, че в находището на динозаври, района на Трън, което открихме наскоро, има останки на титанозавър и нещо повече, че той е бил островно чудже. Палеохистологични изследвания са прилагани към любимата ни група хипарионите. Това са изчезнали три пръсти роднини на конете, като тези, които разгледахме в предния слайд. В Испания и Гърция, по времето на късния миоцен, т.е. преди около 9 до 7 милиона години, някои от тях издребняват и стават джуджета. Палеохистологичното изследване на костите им разкрива, че причините за издребняването на хипарионите в двата района са съвсем различни. Днешна Гърция хипарионите са достигали зрялост много по-бързо. Предполага се причина за това е голямата смъртност при възрастните животни, вероятно вследствие на натиск от хищниците, т.е. те са били много ловувани. За да се адаптират към тази повишена смъртност, хипарионите са започнали да се размножават по-рано, а при бозайниците след съзряването спира и растежа на скелета. Тоест, в случай по-раното съзряване на хипарионите води до по-дребен ръст. В района на Пиренеите условията са съвсем други. Тук хипарионите съзряват по-бавно. Това се тълкува като адаптация срещу голямата смъртност при младите кончета. Предполага се, че основната причина за тази смъртност са периодите, в които районът, в който са обитавали, е бил с бедни хранителни ресурси. Такива райони са, например, силно изразен сух сезон, пустини, полупустини. Наличието и качеството на храна оказва голямо влияние за преживеемостта на жребчетата и точно поради бедната хранителна база и заради младата си възраст имат по-слаба имунна система, нямат масни запаси да издържат на глад, неопитни са и затова и смъртността при тях е по-голяма. Лошата храна се отразява и на растежа им. Той е забавен и те достигат зрялост много по-късно от нормалното. Предимство в този случай на късното съзряване е, че колкото по-възрастна и опитна е майката, толкова по-голям шанс има тя да опази и малкото през тежката първа година след раждането му.
Освен за различни видове животни, морфофункционалният анализ се прилага и при растенията. На базата на съвременната флора има разработен метод, чрез който информация за средата на обитание се извлича от формата и размерите на листната петура при растенията. Отчитат се белези като размери, пропорции, очертания, наличието или липсата на зъбчето по ръба на листата, дали върхът е тъп или е заострен. Около 3 са различни такива морфологични особености. Процентите на тези белези в дадена извадка се обработват статистически и е доказано, че в съвременните флористични ансамбли около 70% от вариациите могат да бъдат обяснени с влиянието на температурата и на водата в района. За да бъдат достоверни тези изводи, обаче, необходимо в извадката да има над 20 различни вида растения. Но в палеонтологията рядко се срещат толкова богати на фосилна растителност находища, така че това до някъде създава проблем за прилагане на този метод в миналото. Също така един недостатък е, че не е ясно дали фосилната флора има същите взаимоотношения и реакция на климата, както съвременните. Важни белези и за това какъв е бил климата е и наличието или липсата на годишни кръгове по стъблата на растенията. Освен тези макрочасти, информация дават и микрофосилите с растителен произход. Това са спорите и полена на различни растения. Спорите, които се разпръскват от животни, имат развити шипчета и кукички по тях. По този начин те се захващат за животното, което ги отнася далеч от маяченото растение. Поленът или цветният прашец, който се среща при цветните растения, изграден от вещества, които се запазват добре в фосилно състояние. Поради тази причина са и често срещани в палеонтологичните находища. Специалистите могат по формата им да определят към каква група принадлежат и по този начин да установят колко и какви видове растителност имало в района, където не намерен полена, тъй като се знае каква е била растителността в миналото и как се е развивала във времето в различните геоложки епохи. Този метод, чрез изследване на полена, е изключително полезен и като средство за датиране на съдържащите полени седименти и наслаги. Една интересна група фосили, това са ихнофосилите или трейс фосили. Те ни дават информация за обитателите на дадено място и тяхното поведение и представляват следи от жизнената дейност и различни активности на животни растения. Такива могат да бъдат следи от придвижване, следи от пробиване в скали, за да си намерят безопасно убежище, следи от корени в древна почва, следи от нападение от жертва, когато има следи от зъби по черупките или по костите на различни животни, следи от хранене, следи от копаене и изкопаване на различни дупки. Виждате една блок диаграма с схеми на различни групи ихнофосили, тъй като в повечето случаи виждаме само следите, но не знаем точно какви животни са ги оставили. Затова, както самите биологични видове имат таксономична разработена систематика, т.е. те се обособяват като видове, родове, семейства и така нататък, по същия начин и ихнофосилите са разработени и това ни позволява да ги използваме за стратиграфски или за палеокологични цели и да възстановяваме по тях каква е средата. Има някои изключително редки случаи, когато, ето както например на тази снимка, след оставените следи на придвижване на даден организъм, най-накрая той е загинал в края на следата си и вече знаем, че тази следа се остави от този вид трилобити. Освен следи от безгръбначни, тук виждате и следа от динозавър. В отделни райони на света има запазени древни брегове, осеяни са следи на различни видове динозаври, които някой път са големи по площ. По следите може да се разбере дали тези индивиди са се придвижвали спокойно, дали са бягали бързо, дали защото се гонели прячка или пък се спасявали от хищници. По този начин ние разбираме, че те са били бързи и подвижни животни. Никъде по следите оставени от тях няма и следи от влачене на опашки. И по този начин старата реконструкция на динозаврите, че те това са бавни, тромави, влачещи опашките си животни, просто са нереалистични.
Интересна информация получаваме от още една група ихнофосили. Може би много ще се засмеят, като чуят за тях. Това са купролитите, които представляват фосилни екскременти. Фосилните екскременти след специална обработка ни дават информация с какво се е хранило животното. В случая тук виждате екскременти на хиена. Купролитите на хиената, обаче, освен информация за това с какво са се хранили хиените, ни дават и още един неочакван източник на информация. Тъй като те са много богати на калций, както знаем, хиените се хранят и с кости. В тези купролити много добре се запазват и поленовите частички, които несъзнателно хиените са погълнали. И по този начин, ние освен да разберем начина на хранене, по-точно какви животни те са яли, са гонили и са ловували в района, ние разбираме и каква е била растителността. А както споменах, поленът, освен реконструкция на растителността в дадена екосистема, ни дава информация и каква може да бъде и възрастта. Това е краят на краткият разказ за палеоекологията, който подготвих. Той наистина е кратък, защото специалистите по всяка от организмовите групи, които споменах, и хилядите, които не споменах, могат с часове да говорят по темата от тяхна гледна точка. Не забравяйте, че ние може да разкажем само за организмите, които са оставили фосили или следи от жизнената си дейност в геоложка летопис. Информация за други не е достигнала по нас по една или друга причина. Може да са били с тела неподходящи за фосилизиране. Може да са обитавали места, където не е имало условия да бъдат фосилизирани. Или пък да са били запазени, но с милионите години условията в скалите да са се променили и фосилите да са били изтрити от записите. Сигурно ужасно много ценни и интересни фосили все още съществуват, но пък са погребани и скрити дълбоко под съвременната повърхност и са недостъпни за нас. Надявам се, че ви е било интересно. Благодаря ви много за вниманието и за отделеното време.